И здравейте хора, аз съм Българен геймър, тук до мен е Крис. Поста. И днес ще играем в драфт. В смисъл, не е такъв в драфт, ами просто в драфт симулатор. Да. И сега нека започваме. Взимаме тази формация. Така, първоначално Серхио Бускетс взимаме. Стивън Джерард имаме. Но ще вземем това Гомес, ще правим испански отбор. Не взех Масчерано. Роналдо, хора. Роналдо. Така. Оливие Жиру. Имаме Дзубали. Това от Зенит, да. Да. И ти тук някакъв Митро Сака, не го знам. Да знаете хора, ще направим... няма. Ще направим 3 фул драфта на симулатора и естествено ще играят матча и ще видим дали ще отидем до финала и на трита. Да, така ще направим. Как? Така, надявам се тази поредица да хареса. Ако не, спираме. И сега. Ноер. Ноер. Не, другия трябваше. Сега резервите. Ето го. Да, вратаря. И Касия си имаш, но ще има го това, да. Тъй като е Испанец ще се свържем. на Team of the Season. Team of the Season. О, Дани Алвес! Дани Алвес. Взимаме го. На мястото на Карвахал ще се съвпадне. Да. С Марк Бартра и с Серхио Бускетс. Сега, Филипе Луис. Който ще го взема. Ама тъй като имаме Гая, който е испанец. Да. Сега. И, тъй като ме навънка хора, искам да се нагласим по-така да е удобно. И всички даже се чуват. Да, даже се чуват всички. И Андрес Инеста. Така слагам на Гомес. Да. Добре, 88 кеместри. И сега. Погба, който няма да го слуша. Не, защото ще развали кеместрията. О, Неймар! Бел! Неймар взема, да. Жуго на място на Роналдо. За така кой е Меси. Така прави сам дум. И Лаказет, да. Още коноплянка да вземеш. Варди. така, хора, вижте тук Хари Кейн. пълен шит. Джорди Алба. О, Жорди Алба. Няма да мисля. Какво? Според на грешно. Марсел, слагаш го на място Това е на Team Гая. of the Season, не? Да, на Гая го слага място. Бъгва, да. Не бъгва. Знаеш какво ще направим? Ко? Ето. Карвахал. Да, не Карвахал ще тук. Игуаин. Димория. О, верно, аз не го видях. Така, това е което успяме да сътворим за първия футдрафт. Сега избираме менеджер. Ще се седим да правим 190 чалендж. 186. Трябваше ни още 4 рейтинги и сме готови. И 6 такова. Да. Общо 10. 180 хора направихме. Да, 180. Още 10 не трябваше да направим. Да, 180. за да направим 190. Тук ще наразкъсат, вижте ако става. И ние Аре, давай. Давай. Yes! Yes! Как ги бихме? Да, наистина. Последните минути. Ох. Италия, Инеста. Ужас! Хора, дупче 5 гола. Ох, добре, първия фул драфт паднахме. Сега ще пробваме с FIFA Points. Така. Да не Аз нямаме за отговор. Да. Леонел Меси. Ибрахим, аз видях първо. И аз Меси ще взема. Добре. Така. Карлос Вела. Да. И Лоренцо Инсине. Педро. Педро. Тук ще е Педро. Така. Трябва да гледаме рейтинга, брат, Иван да направим Ракитич. 190. Той още се 86 рейтинг. Това печага. Не знам къде го сложа. Канте или Погба. Канте. Погба ще сложа и ще ги заменя с това печага тук. Сракитич. Така че правя Алба. Ох, всеки бъркам, бе. Да, бъркат са. Алба. Вече не е едно и също. Годин имаше, бе. Така, нека. Да, няма общо тук си. Така. Диего Годин имаше. Сега давам на Кристиан малко да поиграем.
Добре, айде, аз ще избирам. Добре, страшен вратар. Тук направо онзи. Не, ще го сменя. Ще стане по-гочно. Така. Продължай. Силва... Ето, обсейка с средата. Ето, нали? Да, Лапорти, защото е Лапорти, той е испанец. Не. От Испанската лига е. Марсело! Аз сега ще го сменя с Алба. Не. Барзали, бе? О, да, верно. Алба служи на Барзали. Да? Не, ще го направиш. Цак. Виж, Етка, виж. Дай малко тила, Да. Вижте, като да могат и така да се свържат. Да. Извинете хора за гласовете сега. Така. Да. И така хора. Продължаваме. Да, чакай. Смятам, знаеш какво да направя? Ко? Така ще направя. Ау, да, няма фанат. звезда, верно. Така. Дракслер. Тук вземам Дракслер, ще не пука. Дракслер според мен е добър. Така, чай да видя. Тъй като тук Гайтан, Мюлер. да го скоста. Добре, брат. Руни. Тъй като Уейн Руни ще се фанем с Педро. Служа последка. Жером Ботенко. Имаше и Карди, брат. Нека. Гарет Бел, Ибрахимович, Роналдо. О, мага, чакай. Гарет Бел, Ибрахимович, Роналдо. Аз ще избера. Чакай, искам. Дай. Така. Знам кой ще Сега. избереш. Роналдо. Не, Ибрахимович ще взема. О, то няма къде да го сложиш. Нека. Да си в... Макар че Роналдо ще да е по-добре, но Златан Ибрахимович според мен е по-добре. Според мен, кажете в коментарите Роналдо или Златан Ибрахимович е по-добре. Според мен Ибрахимович е по-добър, но не че не харесвам Роналдо, защото има хейтери. Аз съм хейтър на Роналдо. Бяга, Роналдо е добър, между другото, Ибрахимович и Меси. Аз и тримата харесвам, и тримата са ми любимци. Кой ти най-много мразиш от тези? От триото. Роналдо мразиш най-много, Меси мразиш най-много или братан? Роналдо мразя най-много. От триото, иначе не казвам, че ще го мрази напълно. Просто най-малко го обичам. Защото има хейтери. Това е виж Тер Стеген, къде ще си с Джорди Алба. Брат, на тебе са падат Тер Стеген. И ето, печага тук. Да, са на почки. Да. Не. Пак айде да зеленчко. Да. Ако той сме и това в драфт. Да, направо. Направо сим. Менеджер. Да, ама като натиснеш сим, се появява менеджер. Да, бака по-лесно е така. Плей, следващата на картата. Да, Русия. Брат. Пак. Така. Дай на мене, искам да седим в футбол. Молата. Не знам дали ще стигне време, затова по-бързо ще го правим толкова драфт. 8 минути. Малко не можеш. Дрес и ние сте хора. Да, искам аз да Не. Ще се редуваме. Добре, ти колко направи вече? Не, три. Хасан, вижте, хората Хасан толкова взем, нямат право. От ромската мала, ама е по-добър от Меси Роналдо. Ибрахимович. Така, не знам дали как. Пиваме спрайт пиваме. Така, добре Виту. Така, Кингсли Коман. Коман. О боже, то... Коман, не е Коман. Коман Баваро Арена. Диего Годин. Който иска да гледа други ютубъри като нас, може да посети сайта на Чока Парляка, Пикпук, Shadowheads и... Да. Тия. Но да посещава нас най-много. Не, че не ги подценявам другите, защото те имат по 70 000 абоната, няма по 17. Така. Жулио Седа. Чакай сега. Тук е Дани Карвахал, тук е Дани Алвес. Затова вземаме Дани Алвес. И ги разменяме с това печага. И става кеместо с Месиси. Така, Дахея. Тук тъй като... свързва се с това. Данте. Марсел Карвахал. Бартра. Взимам Бартра. Ти добре ли си? Марсел е. Така. Така вече на Адриано, брат, 79. Не, че не харесвам Адриано, но... Бам. Аркото. 80 Чеместри. Чеместри, Хора казват, давай, Чеместри или Кеместри, според мен Кеместри. Кеместри, нали? Чеместри някакво... Чеместри. О, боже, това някой да отуни. Яятуре. Някой да отуни. Фанта яятуре. Някой да отуни. Да измисля. Фанта яятуре. Така, не спрям да посещам Фанта камерите, брат.
широки Имаш... Аз на Пикпо... Златан Ибрахимович. На Пикпо Кичока паралека. Чакай малко, не да викаш, не да викаш. Англичанина вземи. Англичанина. А така. И го сложи на Хасан. на Не, Хасан. как го е, той. Той какъв е нападател? Мустафи, ето на Мустафи. Не е нападател, център бек. Тук, тъй като то ще дигни кемистрото на 88. Леонел Меси! Тихо. Меси. Левала карта. Как се води? Пипо? Не. Пърпъл. Пърпъл Меси. Да. Хиро. И сега последната. Хиро или пърпъл? О, Дибала, ме. И Меси страйкър, брат. Направо сим драфт, като натиснеш. Не. Така, майната му се изминават хора, тъй като в центъра в момента снимаме хора. И забележите колко е тежко в центъра. Айде. Айде вкарвай Меси. О, виж как вкара. Само му казах и вкара. Вкара бе. Айде. В 91-та му то да вкара. Хора, пишете в коментарите кола или спрайт. Ари, имаш време за още Не, един? няма да правя. Още един. Така. Смятам това за този клип. Тук до мен беше Крис. Това беше Футрафт. Симулатор. Ще видим следващия клип. Чао. Чао.